Един млад футболист е тук, гост на нашата дискусия, на нашото дискусионно студио Дерби. Веселин Цветковски. Аз така в анонса си започнах и ви го представих. Един млад футболист, за който така се говори, че в полезрението на редица родни грандове, даже ЦСКА призна, че е един от вариантите им за вратарския пост. Само искам да спомена, че през врачалската школа през 70-те години имаше изключителни вратари. Тук аз съм сигурен, че господин Колев е играл срещу тях и ги познава. Румен Йотов, който беше национал. Тасев, също много силен вратар. След това Тошко Арсов. След това започна Илиевалов, Ненов. И сега, след 20 години извън борда на кораба А-група, ако мога така да го нарека, Веско Ботевраца се върна. Аз смятам там, където и е мястото. Ти като член на този колектив, смяташ ли, че отбора има сили да се пребори за оставане в елита? Моето мнение, както на всички момчета от отбора, е, че място ни е в А-група. Напоследък визирам първоначалното, бих казал, плахо тръгване в първенството. Добихме увереност и смятам, че ще запазим мястото си тази година в елита. Това е радващо, че ти така смяташ. Аз съм сигурен, че така смятат и момчета в отбора, но като ти си дава сметка, играл си в Б група и в А, голяма ли е разликата и какво пречи на младия футболист, тъй като ти си такъв, ти си 22-3 годишен, нямаш 3 още, годишен футболист, какво пречи на младите, на твоите връстници да се наложат в големия футбол? Значи, разликата наистина голяма е от А и Б група. Б група, как да кажа, предимно отборите, как да се изразя, предимно там са била една битка. Преди всичко. Не се отличават, как да кажа, на заден план са спортно-техническите качества, повечето са силови единоборства. Да. Докато в А група, специално за младите футболисти, как да кажа, трябва повече да се обърне на психологическото предразполагане, как да кажа, трябва си... Те са неспокойни, не могат да се... Нямат увереност в себе си. Да, нямат преди всичко, трябва да се дъхне една увереност и преди всичко доверие в тях. Да се даде едно, как да кажа, кредит на доверие, което постепенно, как да кажа... Кредит на доверие е добре, но вие се борите за точки. Треньора, от това зависи бъдещето му. Отбора губи точки в края на краището. Господин Стоев каза, да, млади футболисти, но аз искам и да печеля, тъй като публиката няма безкрайно доверие. Налагаш млади, налагаш, но загубихте много точки, особено в началото. Много млади футболисти имате в отбора. Рано по момента ние кажи, че сме, може би, от най-младия говорим на отбора в А-група. Това сме футболистите, с това с тия футболисти трябва да се печелят точки и мисля, че последно време тръгнаха нещата как да го кажа? След тази победа аз мисля, че са срещу директен съперник в правилна посока. Да, още, как да го кажа, още след матч с Локомотив София тръгнаха така, бяхме на единия полюс, а вече... След ЦСКА сте героите на града. Да, може да се каже, предимно, как да кажа, футболен град като Враца, предимно, бих казал, с много фенове, обичащи отбора, още от две група ни подкрепят, как да кажа, от нищото тръгнахме и до днешна те с нас тези фенове. Както виждате, вие на всеки матч... Пътуват с вас и ви подкрепят много, много така ентусиазиране, което е добре. Тъй като ние говорим тук за кризата, която притиска футболните отбори. Започнахме с Локомотив София.
Ботев Враца също не е в цветущо положение. В града се говорят какви ли не така слухове, че с идването на новото общинско ръководство, като Ботев Враца общински клуб, не е ясно бъдещето. Вие, Ботев Пловдив, отстрани за купата, приключихте участие така практически за тази календарна година. Какво ви каза новия кмет или там заместниците му, които се занимават с спорта в града? Ще го има и отбора и за през пролета? Иначе ръководството ни гарантира, че финансово ще бъдем необезпечени и че няма причина от гледна точка на финансово или така, която да ни попречи да продължим участието си в А-група. Нещата са добре, всичко е нормално, стараят се условията, стараят се всичко да бъде нормално за нас и ние по някакъв начин гледаме да се отблагодаряваме с тези резултати по средно време. Ти готов ли си, тъй като името ти много нашумя покрай евентуален трансфер в ЦСК, готов ли си с този игрови опит, който имаш и с така спорт-технически качества, които ги имаш, смяташ ли, че имаш сили да се пребориш и да заиграеш в по-голям отбор? На този етап говоря. На този етап, защо не? Всеки, как го кажа? Млад футболист, като му касне птичето на рамото, си вика, защо пък да не заиграе в Реал Мадрид, примерно. Тук в случая родните градове. Всеки си има, как да кажа, поставят цели, амбиции, как да кажа, за моята подготовка в момента отговаря Илия Вълов, който съм много благодарен, че от нищо, от последно време, както ти каза, нашумя моето име и главната заслуга е на този човек. От колко години се подвизаваш на този пост и тренираш така организирано, специализирана подготовка, води с треньор, специалист, говоря за треньор на вратари, а не както в ниските групи, помощник треньора, бие ви някакви удари и след това двустранна игра и така нататък. И лошото е, че това действително по-дълните групи е това, което вие оказвате, че не водите специализирана работа. Да, не се обръщаше, как да кажа, не се обръщаше достатъчно внимание на младите футболисти, за самото и развитие, но Дуспа спаси на Мораеш. Дуспаджи ли си по природа? И спасява ли си друг път така решаващи дуспи, говоря? Имал съм в И имаш ли си тактика на пазане на дуспите? Не може да се каже тактика, всичко е, как да се каже... Нюх, инстинкт. Нюх, инстинкт, да. Преди на всичко дуспата е късмет. За мен дуспата е 90% гол в случая, но попивам най-доброто, както много хора преди се кажа, че Илия Вълов бил голям дуспаджия. Помагаме, действително тренираме тази смисъл в самото изпълнение и ето за мое щастие... Фана решаваща дуспа, с която така стана и герой на матча и име около името се разшува. Сме и по-добре. Веско, Ботев Враца, казах, че ще имате уверение на ръководството, че отбора ще продължи да функционира. Ти каза, че се учиш от Илия Вълов. В едно интервю четох, че си фен на Ботев Враца. Тук призна, че си готов на предизвикателство да смениш клуба си. Смяташ ли, че Ботев Враца може да надгради това, което показа през есения полусезон? С оглед на, вие се срещнаме с всички отбори. Кой отбор според тебе се представи най-силно срещу вас? Кой ти хареса най-много на теб? С оглед... За никой не е тайна, че тази година цел номер 1 оставаме в групата за нас, преди всичко. С оглед отбора, който най-много ни направи впечатление от тези изиграни... Да, кой ти направи най-добро впечатление, кой е най-лошо впечатление? За да не... Не мога да кажа
принцип, като за най-добро впечатление може да кажа Лудогорец. Значи ние играхме във Враца. Като цяло тези футболисти, които имат, допринасят, как да кажа, Играят с лекота. Да. Технически футболисти. Да изпитат забавление да играят, да. Просто събрани добри футболисти. Как да кажа, това може би отбора, който 90 минути не спря да ни атакува и постоянно... Лошото е, че играха в даденото цялата продължение, ви караха в 93-та минута. Да, неприятно беше, но действително това мога да кажа, че отборът на Лудогорец ми направи в смисъл най-много ни затрудни и с оглед на тежината заслужено спечели. Но жалко за нас, че се получи в даденото цялата продължение. Да, цялата продължение. На кой така голем вратар извън България, да речем, кой е най-добрият вратар в момента в България според теб? Първо, и на кой искаш да приличаш, на кой ти харесва в света, кой вратар е най-добър според теб в света? Първо, в българската консола има много добри вратари. Да не визираме имена и, както каза Чворбич, Боли, също много добър вратар. Много са, просто има много добри вратари в българското първенство. Футболистите, които са господин Ставката. Вратари, да. Да. Те вратарите не са футболисти. Да. А за това дали симпатизирам, някой не бих казал, че симпатизирам. Аз гледам мене си и искам не искам да приличам или по някакъв начин да... На този или на онзи. Да. Кое ти е най-силното качество, което ти е най-слабото? Като вратар. Аз се надявам противниките нападатели да не слушат отговор на този въпрос. Не мога да кажа, в смисъл силни и слаби, всеки вратар, как да кажа, вратар става след, поне така ми казва моят тренер, че вратар става след 28 години. До тогава постоянно трупаш опит, постоянно научаваш нови неща, постоянно се учиш от грешките и... Как да го кажа, в смисъл... Имаш още какво да учиш, трудно ти да прецениш. Да. Трудно ти да прецениш. Първо аз влизам в фурната на големото вратарство. Това трябва да първо да се пребори да докажеш, че всъщност ти си от тази гилдия вратарската. Мен ми прави лично впечатление само като вметка, че